критиката. И как самата аз се освободих от критиката към себе си, осъждането на себе си и това постоянно да се чувствам виновна. Здравейте, казвам се Деница Владимирова, тета практик констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да подобряват различни сфери от живота си, преоткривайки все повече и повече себе си и освобождавайки пречките по пътя на това, което желаят. Как се освободих аз от критиката? На първо място работих със себе си, защото имахме твърде много критика в родовете ми. И когато имаме на генетично ниво твърде много критика, т.е. ние сме го видяли от нашите родители или сме го по някакъв начин чрез клетките сме го взели, както взимаме очите, косите на нашите предци, така по същия начин взимаме и техните нрави. Как всъщност се освободих? Освободих се на първо място, като си направих сесия, научих си уроците, освободих ядрото на критиката и след това започна и действието в материята. Защото колкото и да работим в духа, а ние не работим в материята, ние няма как да направим промяната. Ние ще я направим за кратко, но няма да има тази последователност, която ще има, ако затвърдим това, над което работим. Ето я и практиката, която ми помага ежедневно да се освободи от критиката и осъждането, когато понякога това вътрешно гласче започне да говори. Приемам, благодаря и пускам тази опитност, онази опитност, която се критикувах. За хубавите неща приемам и благодаря. И те се преумножават. Приемам и благодаря за всички благословии, които идват към мен. Вярвам, че това видео ви беше полезно, а вие критикувате ли се? Споделете ми отдолу, ще се радвам, ако мога да бъда полезна на вас, да се освободите от вашата критика и да разбера колко от вас всъщност се критикуват. Прекрасен и щастлив ден от мен!